Звоним на Цветин. Той няма мобилен телефон. Еми как да ти помогни тогава? Ей, здравейте, хубави хорица. Аз съм Азов. Аз съм човек, който обича парите. И всеки ден мисля как да изкарам 5 лева. Аз съм човек, който иска да е богат. А както знаете, това е невъзможно, стане с работа. Да сте виждали някой да е забогатял от работа? Не мисля. Разбира се, това нещо го разбрах много отдавна, на много ранна възраст. И цялото това време аз го прекарах в анализи на това аджеба как да изкарвам пари без да работя. И след толкова години все пак стигнах до един извод. Това няма стане с YouTube. Но тогава се появи телевизията БНТ и предаването Стани богат. Ако има все пак някой, който не знае кой е това нещо, това предаване се излъчва в много държави, в което предаване най-голямата награда е 1 милион пари. Обаче в България най-голямата награда е 100 000 лева и затова се казва Стани богат, а не кой иска да бъде милионер. Та това се превърна в моето ново хоби. За това време, в което ме нямаше в YouTube, аз прекарвах именно в анализи на предаването с цел да открия всеки един пенис, за да мога да спечеля максимално много пари, без да работя. За мое съжаление обаче излезна клюката, че предаването ще бъде спряно. Затова аз трябва да бъда бърз и в най-скоро време ще се запиша за предаването. Но до тогава искам да ви покажа моя труд, моите анализи, евентуално да ви помогна, ако и вие искате да спечелите пари, без да работите. Е, да започваме. Какво е камък, ножица, хартия? Зоди! Наскоро даже учих сина ми на някои нови думи. Това на колко е? На две. Да. Прекрасно говори и ми се наложи да обяснявам, че не е камън, а е камък. И затова смятам, че това е игра. Какво? Въпросът е, какво е камък, ножица, хартия? Ами вчера, като излезнах, навън много ми се припика и отидах да пика за един блок върху един камък и затова смятам, че верният отговор е игра. Да, отговорът е игра. Разбира се, че отговорът е игра. Да видим по-нататък обаче участничката как се справя. Колко тежи цяла торта? Ако към 3 четвърти от нея трябва да добавим тежест от 3 четвърти килограм, за да получим теглото ѝ. 3 килограма. 4 килограма. 5 килограма. 6 килограма. Защо на мен точно ще ми се падна такива въпроси? И аз съм така. Цифри и математика са супер объркващо човек. Обаче тогава прочетах още веднъж въпроса. И успях да сметна задачата. Не мисля, че има смисъл да се напрягам изобщо, защото... Защото живота работи така. Дипломи, умения, всичко. Ти не трябва да правиш нищо. Животът ти дава всичко, е така. Две четвърти прави половинка, т.е. 250 грама. И? Три четвърти прави 350 грама. Колко е една четвърт? 250 грама. Две четвърти? 500. Три четвърти? 650. Стига. Значи половин торта тежи килограм и половина. Килограм и 500 грама. Цяла ще тежи, като добавим към... Маркираме ли отговора? Те вече се ядоси направо. Маркираме ли отговора? Маркираме отговора. Ура! И така, нека да преминем към следващия участник. Катерина Георгиева от Пазарджик. Втора година журналистика учиш. Да. Преди това учила ли си нещо? Да. Разговора върви идеално. Ма как се лечи, че учиш журналистика? Учиш журналистика? Да. Преди това учила ли си нещо? Да. Окей. Какъв тип журналистика те влече? Ами... Кифленски, какъв тип? Да, нещо такова. Шопинг, такива неща. Така да кажем, да. Виждам, че идваш с твоите шопинг приятелки отзад. Нали? Да. Точно. Здравейте! Здравейте! Обаче тази черната коса колко прилича на Нора Неткова. Аз съм Меги. Меги? Нора. Нора. Ко? От какво може да се падне само на сън? Табуретка. Кон.
жив дракон. Маса. Ами само на сън със сигурност може да се падне от жив дракон. От другите може да паднем и в будно състояние. И в реалност. Е, не е вярно това. В истинския живот не можеш да паднеш от себе си, що изключваш отговор back on. Верен отговор. Добре бе, жив дракон. Кои две малки житейски удоволствия не могат да бъдат съвместени според популярния израз? Кино и сладолед по принцип не можеш да ядеш сладолед в киното. Ти ще кажеш. Телевизия и бира, вкъщи пред телевизора с бира. Не виждам нещо... Ненормално. Да. Не и ако пиеш телевизор и гледаш бира. Разходка и пица. Можеш да ядеш пица докато ядеш. Можеш да ядеш пица докато ядеш. Викаш, добре хапнахме, дай сега да помислим какво да ядем. Най-високата възможна скорост в природата, теоретично, е около 300 000 км в секунда. Кой достига тази скорост? Искам 50 на 50. 50 на 50? Да. Мисля, че е светлината. Това беше и първоначалната ми логика. Но пък е във вакуум. Въздухът ще е по-бързото начин. Да. Куршума трябва да е. Щом е във въздуха, трябва да е по-бързо съм. Мисля, че Меги и Нора в момента... Въпросът... Не се подиграват ли? Не, не, не ти се подиграват. Знаят го и очакват ти да дадеш... О, да! Меги определено знае върния отговор. А каква е разликата между въздух и вакуум, знаеш? Вакуума е засмукан въздух. Затворен въздух. Тоест, засмукан въздух или затворен въздух, затворен или въздух. Застоял въздух. Или нещо без въздух. Да. Вакуума е това, или това, или това, или това. Да. Че е затворен въздух. Иначе и стаята ми е вакуум тогава. Куршумът едва ли може да направи всъщност чак такава скорост? 300 000. Тоест трябва да е светлината, която седи във вакуум. Маркираш ли? Да. Маркираме. Верен отговор. Меги и Нора, вие знаете ли от това? Да. Да? Добре. Маги, ти знаеш ли верен отговор? Добре. Как се казва биографичният филм, посветен на Фреди Меркюри и групата Queen? Имам някаква идея кой е верния отговор, но не съм изобщо сигурен. Това сега, ако беше някакъв биографичен филм за Тони Стораро, веднага ще да отговориш. Ама Queen, не, някакси там... Не. Това е, айде, 500 лева ти стига за дискотеката, взимай ги и изтръгвай. Добре дошла, Светелина. Благодаря. Не се ли каза добре за Варио? Добре, хубаво, с кого си тук? С съпруга ми. Къде се срещах? В столично заведение, нощно. Иха, колко романтично. На втората седмица купих пръстеня. Още е така, романс. На втората седмица купих пръстеня, на първия предложих и на шестия се оженихме 6 месец, така че... Супер, бе, да са живи и здрави хората ви. Какво наричат с думата партенка в съвременния жаргон? Парче, пат. Фу, е, та не знае какво е партенка ли? Айде, Мишо, подскажи, айде. Журналистите много я ползват. Абе, верно е, че си била с Жоро на вечер в това. Това е партенка. Абсолютно няма идея за какво говориш. Може би наистина е била с Жоро и сега се чуди толкова ми говори. Да, бях с Жоро и какво? Какво трябва да значи партенка? Както и да е, всички знаем, че това е лъжлив слух. Да преминаваме нататък. Верен отговор. Колко километра е границата между Германия и Унгария? 80. 150. 220. 0. Бих искала да ползвам жокер, обади се на приятел. Жокер, обади се на приятел. Нека да видим тримата ти приятели. Добре, и тя не иска се напъл. Звъним на Александър Неделков. Брей. Хе-хей, какъв е това приятел, бе? Сега знам какво ще кажеш. Ние сме само приятели с него. Здравейте, обаждаме ви се от предаването Стани богат. Михаил, билал съм на телефона по повод играта на Цветелина Панайотова. Вие сте най жокер, нали? Предполагам. Не знам, предполагате ли сте най жокер? Надявам се да бъда, да. А от този човек няма никаква представя къде се намира. Саше! Саше!
Арабия, Саше. Саше, колко километра е границата между Германия и Унгария? 80, 150, 220, 0. Имаш 15 секунди. Германия и... Добре, много ми е интересно, през всичкото това време той какво правеше? Такъв мисли... Германия и... А? Германия и... Унгария. Пет секунди. Няма нищо, поне се опита. Нека включим и 50 на 50. Ама тя въобще не се опитва, въобще не се напряга да помисли малко на този въпрос. Въпросът е дали са съседки. Не. За Германия първо се минава през Сърбия. След Сърбия следва? Сърбия, Австрия. Уоу, чакай малко, чакай. Значи от Сърбия може да влезем в Австрия директно? Да. Да. Жената е супер уверена в това, което казва. Е, това е. Няма значение какви глупости говориш, трябва да си супер уверен в това, което говориш. Нека маркираме отговор А. Маркираме ли отговор А? Не, нека маркираме отговор Д. Маркираме ли отговор Д? Да. Маркираме отговор Д. Значи ние сме на въпрос номер 6. Мислиш ли, че ще ти питаме нещо толкова сложно да ни кажеш точните километри? Помислих си го много пъти. Ти разбираш, че за да те питам дали 80 или 85, въпрос трябва да е за 100 хиляди лева. Нали? Да. Значи едното или има, или няма. Разбира се, че няма граница между Унгария и Германия. Верен отговор. Добре, ай стига вече. Приключваме с жените, дай ви мъжете как се представят. Следи от какво би било най-странно да бъдат открити в шоколад. Лешници. Бадеми. Стафиди. Гуми. Тук залагам на отговора лешници. Айде да прочетем въпроса, да не тръгваме на лоша... Добре, следи от какво би било най-странно да бъдат открити... Най-странно. Той какво ли е прочел? Следи от кое би било най-вкусно да бъдат открити в шоколад. Аз много обичам лешници. Това е отговора. Тогава отговор де гуми. Притеснен си леко. Да. И питаш. Виж го само миличкия. Толкова се притеснен, че се разплача още малко. Въпреки всичко той успя да се успокои. И успя да стигне така доста далечко. Където обаче му се наложи да използва помощ от приятел. Моя любим Жокер. Да се обадим на Здравко. Ма, това е, той се случила. То може ли да заобаждаш на себе си? Ебати якото. А да, забрави да кажа нещо много важно. Епизодите от предаването по телевизията се качват в YouTube канал на име Стани Богат. Обаче не съм сигурен дали това е официалния канал на предаването, защото този, който държи тази страница е, как да кажа... Дявам да ходи в пеш София, Бургас, без кола и без влак, само книга, четем и да спи 7 дена. Аутист. Също така ме кефи и какви кликбейтски снимки такива тъмнели слага, за да може, нали, да накара хората да влезат да гледат видеото. Ето, например, това. Език. Защото, нали, всеки, който види такъв тъмнел, веднага ще си каже: о, език, я да влезна! Всъщност това, което си има предвид, е, че един от участниците знае езици и Мишо Билало водещият го кара да каже правилата на шведски език. Много ми е любопитно да дадеш правилата на шведски. Знаеш ли ги? Да, да ги започне да говоря. Да, която ти кажа, че да. Започваме да играем и да ми дадеш правилата на шведски. Окей, so we are 15 frågor. Към ма мосте свара, ала фрово, фрот фо, ала... Въобще не изглежда уверен в това, което казва. Ма всъщност може си праска каквото си иска, няма да разберем дали е вярно или не. Окей, so we are 15 frågor. Към ма мосте свара, ала фрово, фрот фо, ала пенгар, фрот фо беталт, фо ликсом беталт, ала пенгар. Så om man får liksom om man når den femte frågan så ska man liksom få den första pengarsbeloppet så det är 500 euro. Sen om man fortsätter att gå vidare så ska man få nästa fem frågor.
Och ska man ska ha liksom att nummer 10, fråga nummer 10, så det är andra säkra beloppet som är 2500. Och den sista frågan är 15, nummer 15, så det är 100 000 euro. Så man har tre möjligheter att få hjälp med. Så man har 50 och 50, ett telefonsamtal också och en kompis omkring. Inget till. Ко направи тоа е? Бах ти лекцията. Два часа ги каза тия правила. И помощ от публиката забрави да спомена, да, точно. И даже забрал нещо така. Пичо, говориш 28 минути и въпреки всичко, не е казал нищо за публиката. Много ми е интересно какво тогава е казал. Участието на този мъж обаче не беше много интригуващо, затова преминаваме към следващия участник. Едно от най-важните неща, които трябва да знаете, е, че помощ от приятел е, може би, най-силният жокер. Ето защо. Тео, добър вечер. Михаил Билалов е на телефон. Здравейте. Здравейте. При мен е Васил. Стигаме до 2500. Играе за 2500. Не мога да повярвам. Да. Това ли бе? Това ли стигна до 2500? Не мога да повярвам. Ей, това е когато подкрепяш приятеля си. Много готин това Тео, че пил. Тео, страхотен въпрос за теб. Каква се пада на пророка Мухамед Хадиджа бин Хувайлид, наричана Ал-Кубра Великата? Повтарям, Хатиджа, Хадиджа бин Хувайлид. Каква се пада на Мухамед, съпруга, дъщеря, майка или сестра? Хадиджа бин Хувайлид, Ал-Кубра Великата. 5 секунди. Мате. Това не беше много обнадеждаващо. Единствената му жена. Единствената му жена, каза накрая. Вие нещо чухте, аз нищо не чух. Аз чух. Аз чух само това е единствената. Въпрос, какво ти чух? Те оказа единствената жена. Значи трябва да се, ако му се доверим. Да. Маркираме отговор Б. Първа съпруга верен отговор. Кай честно, човек. Няма такъв късмет. Пича 20 секунди нищо не каза. В последните секунди каза, бате, какво ме забъркваш? Единствената му жена. И въпреки всичко, благодарение на това, ти маркира правилния отговор. Е, няма такъв късмет. Извиняй, ама не, не. Няма такова нещо. Яко е, ама май е нагласено. И така, приятели, надявам се това видео да ви е харесало. Нарочно не сложих някои от най-известните моменти в Стани богат. Исках да покажа и някои други интересни моменти, които може би не сте гледали. Ако искате още такива видеа, дайте палец нагоре. Също така, ако не искате да пропускате моите видеа, може да се абонирате за канала, може да ме последвате в моя Instagram профил. И като цяло всичко нужно, което ви трябва да знаете за мен, се намира долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте това видео. За сега ви казвам чао и до следващия път.